Добре, а разкажи как започна всичко? Ами, как започна? Миналата година, лятото, някакви младежи се свързаха с мен от някаква брокерска, нали, компания или какво. Представиха ми се, аз тогава си нямах никаква представа от трейдинг, така нататък. Като цяло, цялата история беше, нали, че откакто влезнах в тази сфера, общо взето всичките депозити, които бях направил и бяхме отворили позиции, там, за съжаление, всичко потъна. Те си като, нали, след 6 месеца или колко вече, нали, прекратих всякакви взаимоотношения с тях и реших вече аз да си почна да си уча, да си гледам стратегии, да тествам, да пробвам и прецених, че всичко ще взема в моите ръце и оттам нататък почна, нали, истинското приключение в трейдинга. Като вече, нали, по някое време попаднах и вече при правилните хора, с едно виждане, с една цел, с една идея. Оттам нататък вече нещата потръгнаха полека-лека, започнахме стратегии да обсъждаме, да гледаме, да преценяваме, да четем новини, да правим фундаментални анализи, кой е по-добър в едното, кой е по-добър в другото. И както може да видите, нещата бавно, но славно се получават.